2, 3. Добър вечер, Краков. След близо 7 часа пътуване най-накрая пристигнах в Краков и след малко е този хотела за следващите 2 вечери. Така, преди да настаня в хотела, да ви разкажа само нещо. След близо 7 часа пристигнахме в Краков. След много премеждия. Първо влака от Мюнхен до летището в Мюнхен имаше закъснение и прекачване. После бързахме за security. Пак последната минута и отиваме на гейта и самолета имаше 2 часа закъснение. Пристигнахме тук, после имаше около 30-40 минути закъснение на автобуса и след близо 6 часа сме в Краков. И нека приключението започне. И да ви покажа малко от нощта ни Краков. Оставихме раниците, излязохме навън и отиваме да вечеряме там. И като заваля, всичко стана на вода. Но сега ще ви покажа и хотела. Само да се стигна до там. Смисъл, почти сме там, но всичко е мокро. Хайде до скоро! Ето е стаята. Посаля.
Добро утро. Навън вали много и не е най-добрият ден за разходки. Обаче трябва да използвам единия. Ето как изглежда навън. Така че отиваме на закуска и чадърите и продължаваме. Влизаме след малко в фабриката за емайлирани съдове. И там отзад, където се намира. Купихме си билети за 4 евро. И сега ще влизаме там. Реално хората са вземали от концентрационния лагер и са ги карали тук да работят. И сега ще ви покажем. И добре дошли в замъка Краков. Там е катедралата, в която след малко ще влезем. Има много какво да се види, обаче времето е супер дъждовно. Центъра на Краков. Най-накрая спря да вали. И в центъра на Краков. Продължаваме напред. Здрасти, достигнахме и най-накрая целта на нашето пътуване. Имаме билети и след малко влизаме в Аушвиц. Ето там отзад се намира. Групата е за 1 часа, след 10 минути влизаме там и ще ви покажа какво става. Айде до скоро! Единствената газова камера, която все още е останала, другите са разрушени. И се замисля за нещата от живота, че в момента имаме всичко може да си позволим, а хората тук са нямали избор. Няма ли избор, защото това е последната ни спирка. Влезнеш ли тук
Не се знае доколко време ще останеш. Но повечето са завършили там. Газовата камера. Деца, жени. Мъка, която се чувства, усеща се в този момент. Сега се намираме в Биркенау. Единствено когато си тук, разбираш колко грамадно е това нещо. Цяло селище. Тук на половината на пътя на релсите идва влака и ги разделят на мъже и жени. Мъжете отиват в лявата част, а жените и децата в дясната част. А тези, които не стават, отиват там долу в крематориума или газовата камера, която се намират най-накрая. Number 2 and crematorium number 3, it was identical. They were twins. They were the most modern ones. If you want to see the ruins of number 4 and 5, you would have to choose so-called study tour, and then you go behind those trees and you see the ruins of number 4 and 5. Okay? And in this very symbolic place between the crematoria and at the end of the railway. След като те, които не стават, са определени като не стават, стигнат до тук. Там е едната врата и тук е другата врата. Идват насам, слизат по стълбици там долу. Тук са разпределени бани, където ги къпят, съвличат се дрехите, остава всичко. След което влизат напред и там в дясната страна е газовата камера. Влизат в газовата камера, след това с асансьор ги карат до крематориума, който се намира точно там отпред, и ги изгарят. На ден се изгаряли по 2000 човека. Пепелта, която е оставала там, понеже е много, няма какво да я правят, и се е изхвърлили в реката, която е на 1 километър от тук.